празнуваме рожден ден на София и на Сиена. Преоблякохме се в парти центъра, просто защото нямаше как с тези рокли да влезем в колата. Така че сега слизаме да разгледаме каква магия са направили на долния етаж. Ние се намираме в парти центъра Мели, тъй като знаете, миналата година им се доверих, тази година отново. И ето тук втория етаж, просто е божествен. Но сега отиваме да видим на първия, защото гостите идват. И ние дойдохме в последния момент, разбира се. Ние вече си чакаме гостите. Сиенчето малко китела днес, ама сега как те аниматорки ще оправят настроението. На колко годинки е може? Дядо рожденник на 20, баба. Дай ги, мамо, айде ще ти помогнем. Ти ще ни помогнеш. Е, ти не, как се казваш? Не, диадемка. Диадемка? Не, черпогажничка. Искаш ли да го махнем черпогажника? Не. Тя махна панделки и всичко. Този път не мога да влогвам много, много деца се събраха, супер забавно е. Обаче ти ще умделява надясно през цялото време. Is something I really want to eat, something I really don't want to eat. I think it's a fake meatball. I think, is it this? Yeah, I took this one. This is spinach, one of it. Spinach kefte. Welcome back to Bulgaria, no meat. I appreciate this is meat. Just a little bit. Did you see the 3D mapping? No. Go upstairs. With the mothers. Run. Здрасти, Слави! Как се опита да се скрие? Това, което установих е, че на мои празници или на децата, аз просто не опитвам храната. Ти същата ли си? Ядеш ли като имате празници? Не, нали? А сега просто не ми се яде. Но сега ти се хапва.
Ние не можем да се снимаме днес, въобще не може да влогваме, затова сме делегирали видеото на нашия приятел Жеко. Той къде е? Къс на дома за него? Той снима горе децата, Филипе, те са по-важни от нас и аз реших просто да ни снимам все пак да се види, че присъстваме в това видео. Аз тази година съм по-спокойна, защото миналата имах и кръщене на Сиена, но ми тежи вече бебето. Между другото и Джовани има рожден ден днес. Казах по-рано аз. Да, така че купона продължава. Купона започна в София Младост. 1, 4, 3. Не знам, Младост. Някъде. Парти центъра, нали? И ще приключа на центъра на Рударци с народно хоро в свободен стил. Къде е Джовани в момента с брата на Филип Стоянчо? Джовани беше поет от моя брат. И племенник, между другото. Брат ми е професионален консиерж и аниматор на възрастни, разбира се. Така че той пое Джовани в сигурни ръце. Не знам вече как ще завърши деня купона и вечерта. Но сигурно всички ще бъдат волни. Ще има кадри, нали? Да, ще има, но те няма да бъдат излъчени в YouTube. Точно така. Здрасти! Употреба. Вижте Сиена. Тя просто не излезе от приказния басейн. Я да видя какво е това. Рапунцел. Копието на Филип е Сиена. Ето я, абсолютно еднакви. Май характерите също. She prefers to be alone and play alone than upstairs. Isn't this you? Ето там се бяха наредили едни хора и най-вероятно са познали Алпер Чочев. Най-вероятно, да. Я да покри. То беше оня ден ми излезе. Тати, къде мога? Ето ти ме хубаво да си пръзнам рождение, бе. Не, в календара. Не, беше си го пръзнувал. Си бележа рождение. Си бележа рождение. Календара. И как ти хрумват? На теб ли ти хрумна? Браво, Пер. Браво, Пер. Я кази, кой има рожден ден? Аз! София! Хайде, трябва да отидем да викаме тортата, бързо! Бързо! Бързо, момичета! Хайде, тортата! Бързо, тичай! Вече едно уморено бебе, вижте го. Има торта ли вече? Ай! Маме, какво е това? Тиле, как се казва край бейби? Тиле, сай! Я да го видя, този край бейби. Сиена! Къде си ходиш днес, Кати? Дете! Останахме си само ние буквално и много малко приятели. Днес децата отиват при баща им. И Ева, ще си почиват. Аз просто нямам търпение да седна. Може да не ми личи корема в тази рокля, обаче си ми тежи да ви кажа доста. You look so alike, it's insane. Свърши рождения ден. Прибираме се без децата днес. Филип и Ева са с тях. А ние сега се прибираме малко да си починем, защото след няколко часа отиваме да празнуваме рождения ден на моят тате. Така че днес много празненства, много нещо, само че рождения ден ще бъде малко по-различен състав. И малко по-различен, нали така? Рождения ден ще е 18+. Да. Плюс. В кръчмата. Ясно. Плюс, да. Аз съм решила да си полегна. Колко ще ми се получи, не знам, тъй като мен просто не ме свърта на едно място, но бебето в корема ми не е никак доволно. И бебето не го свърта. Да, обаче не е много доволно, защото аз не седнах наистина. И не знам защо винаги така се получава, когато празнуваме
рождени дни, кръщенета и каквото и да било там друго, когато важно събитие. Домакин, да, когато съм домакин, просто нито мога да си хапна, нито мога да си поседна, нито мога да си поговоря с някой от гостите ми. Дали само тези въпроси, как сте, имате ли нужда от нещо? Пък аз успях да свърша всички тези неща, така че... Ти си беше много добре. Аз те покрих. Да, така е. Другото, което исках да споделя, е, че трите с Фия и Сиена трябваше да изглеждаме доста по-еднакво. Имахме еднакви рокли за децата, само че Сиена категорично отказа да облече своята, слава Богу, имах една резервна, така че облече. Аз пък трябваше да съм лилава, моята рокля да ми стана на корема, съответно имам тази като резервен вариант. И така, но това е положението, когато децата са малки, не са на 6-7, просто не можеш да си сигурен какво ще се случи, трябва да си подготвен за всяка ситуация. Ети, поспи малко, поспи малко, не мога да заспя, не мога да заспя и накрая спах ли? С галене, с поводане. И така, и се спах. Сега ме боли главата и никак не обичам да спя след обед. Не знам дали вие сте така, ако сте така, пишете ми. Не знам, че не съм сама. Много си притеснен, че няма храна ли? Ние днес цял ден ядохме ли? Не. Защо? Беше прекалено зает с гостите. Бях ангажиран с да бъда консилиерш на детското парти. Страхотен домакин. Благодаря. Ти успя ли да хапнеш, маме? Да. Разбрали някои неща за... Поправи се другата година. Честити 6000 гледания. Браво, Джовани! Браво! Хайде, на здраве! Хайде, на здраве! Кога ще прави, мама? Ще ми пробива тушите. Не радваш ли? Да. А Сиенчето? На нея какво ще прави? Май нищо днес. Филип came all the way from Denmark for this. Not for the birthday. Единственото, което ще усетиш е, че е мокра и студена. Нали? Да. Ева не сам към мен да ти пипна шенцата. Хоп! Нали? Не е страшно, всичко е наред. Не, за големите голяма дупка. Не, за всички е малка дупка. For the big ones, big hole. Бобиците за големите просто са по-големи, а за по-малките момичета са по-малки. Тук ще са малките бобичета, нали, много малки. Много, много малки. Много. Мрако. Да. Сега рисувам ти точки. Да. Сега? Яди ги леко глобичка пиленце. А, така, няма страшно. Я се усмихни там, така ти снима. Това беше. Честита. Браво! Ти имаш умица. Кюри се ли гладам? Как си? Добре, браво! Аз бях по-вредствена. Да, обикновено е така. Вау! Софи, страхотна си, я да те погледна. О, май гад! Окей! Колко си сладка, мамо! Харесват ли ви? Много е сладка. Искаш да се видиш? Да. Ето тук да стъпи ябушките. Ами, аз си я вдигам. Ами, нищо, ти не дейте. Филип! Това си... Вау! Софи, харесваш ли се? Good ones? Не. Nice, Lebig? Ооо. Това е бъдна сайз, те това. Много смело, голямо. Браво. Сега взимаме фломастер и рисуваме точки. Нали така? Да. Супер. Управи и косичкам да благодаря. Ти си моята помощничка. А, прочим. Айде, стъпи. Дай да сладим една точка. Айде, стъпи. Пачи, точи. Айде, стъпи. Ще видим дали са станали добре. Гледай към мене. Слагаме любици. Ска Сиена да се върваме? Такова искаш ли? Да. Сиена, слагам ти едната обица. После слагам другата обица. След което те намазвам. И те пускам да си ходиш. Ти обещаваш ли да стоиш мирна? Добре, не си лапай пръстите. Добре. Я лапай пръстите. А, така. Добре. Ще да ходи си една и ходи. Така както казала.
Отново сме сестричките, Филип и Ева току-що тръгнаха. За първи път Филип е насаме с двете деца за толкова дълго. Не, че не ги виждах през изминалите дни, виждах ги. Но нощуваха и двете при него. Така че това е нещо ново за мен. И може би ще ми зададете въпроса как съм се чувствала. Чувствах се добре. Най-малкото защото имаше жена, която да помага и да се грижи за тях. За мен това беше доста важно. Така че всичко мина много добре. И мисля, че беше много важен този уикенд за сплотяването на вече голямото ни семейство. И много се радвам, че дойдоха заедно, тъй като все пак е вече част от живота на Филип. И мисля, че и за децата е важно да свикват с идеята. Така че определено бях по-спокойна, когато имаше жена около тях, да е сигурна, че хапват достатъчно плодове и зеленчуци, че заспиват на време и така нататък. Пък и Сиена все пак е по-маничка. Филип не е свикнал да прекарва време с нея, да я приспива. И особено когато са двете, някак си може би ми беше по-трудно да си представя как бих ги оставила, ако е само той. Затова предния път беше и само София при него. Така че това е. Изпратихме ги, сега най-вероятно ще си отидем до Родарци, защото с Филип имаме да взимаме още мебели и да вършим неща, които просто не можем да свършим с децата, най-малкото, защото има две столчета отзад, които пречат. Така че най-вероятно това ще направим. И така.